Прави се лек разрез точно зад перките. И тази дупчица леко разпорвам корема. Сега издърпвам главата и тя излиза обикновено заедно с вътрешностите. Хубаво е рибата да се измие добре на чешмата, за да не остане никаква кръв. Сега, за да изкарам двете филета, съвсем внимателно по гръбнака минавам с ножа, като не правя движение напред-назад, се старая с едно плавно движение да обера хубаво самото месо. Връщам и отново повтарям и от другата страна. Това не е задължително да се изхвърля, защото по него има доста месо, може да го запечатате на тигана и също да се хапне. Нещо, което забравих да ви кажа, ако има такива черни ципи по самото месо, които не са се махнали при измиването, е хубаво да се отстранят, защото след като се изготвят имат неприятен вкус. Съвсем леко, буквално на 1-2 мм дълбочина, прорязвам рибата. Това ще помогне за по-бързото сготвяне и няма да се свие в тигана, когато я сложим. Овкусявам само с сол и черен пипер. Според мен скумрията е достатъчно вкусна риба, няма нужда от много подправки и най-бързо, най-лесно стават по този начин. И за мен е, може би, най-вкусният вариант. Естествено има варианти да се пече с доматен сос. В общи линии има много рецепти за скумрия, но наистина това е най-бързият, най-лесен начин. Ако желаете, може да я срежете и на по-малки парчета, за да се събере по-лесно в тигана. Солявам леко. За разлика от месата, рибата няма нужда от силен градус. Тиганът не трябва да е много горещ, защото доста бързо може да се препече и да загори. По-добре е да се готви на малко по-ниски температури, по-внимателно. И като цяло няма нужда от прекалено дълго готвене, за около 6-7 минути би трябвало да е готова. Също няма нужда и да се въртим на няколко пъти. Най-добре е да я оставите от едната страна. Когато хване хубава коричка на кожата, обръщаме, запичаме за около още една минута и е готова. Слагам буквално 2-3 капки олио, колкото да намазим дъното. Да не е съвсем в сух тиган. Задържам за 5 секунди, за да не се свие. Ставяме така и не пипам. Ако решите след една минута да почнете да я обръщате, има много голяма вероятност да я скъсате, кожата да остане отдолу, по-добре не я докосвайте. След около 5 минути, когато започне да побелява вече по краищата, значи отдолу е хванала приятна коричка и може да я обърне. Ето така, ще виждате, перфектна. От тази страна ще има нужда от доста по-малко време, тъй като вече до около 60% рибата е сготвена. Оставяме я за около една минута да хване хубаво скат и изваждаме.